В решението се казва, че добре осъзнат факта, че новините, свързани с църковния живот, бележат своя специфика, която може да бъде уловена и подобаващо предадена на останалите само от хора с православен християнски светоглед, висок морал и добронамереност. За мен определено това беше една голяма изненада. Изключително благодарен съм за гласуваното доверие на Негово високо преосвещенство Старозагорски митрополит Киприан и на всички членове на епархийския съвет. Това е едно признание както за мен самия, така и за целия екип на телевизия Стара Загора. Епархийските настоятели и митрополит Киприан са се запознали с журналистическата работа на Благо и личните му качества. Затова са спрели избора си на него за кореспондент на Старозагорската митрополия.